Техномаркет представя прахосмукачки Samsung. Безжична прахосмукачка Bespoke Jet с изключителна смукателна мощност и почистваща станция, с която лесно и хигиенично изпразвате контейнера и зареждате батерията. Прахосмукачка 2 в 1 с система Jet Cyclone за перфектно почистване и прахосмукачка Samsung с филтър преди и след мотора. Купете прахосмукачки Samsung сега на промоцени и на изплащане без оскъпяване от Техномаркет.